Прости ми, Боже, че грешен съм. Прости ми, Боже, че неравен съм. Прости ми, Боже, че гневен съм. И прости ми, Боже, за дето отдадох се на неправилното, гадното, грешното. Но знаеш, че опитвам със себе си, боря се. Знаеш, че обичам от все сърце и спирам се. Знаеш, че обичам близки и родина. Знаеш, че давам всичко за тях, но какво ще стане с мен до година? Искам да съм все тук, позволи ми да се боря лошото и злото в себе си и във всички близки да успея да преборя. Душата ми винаги плаче, когато чуе за великите дела на предците на Левски, Ботев, Раковски и толкова милиони други, че тези редове няма да стигнат някой да ги избори. От Аспарух до сега, каква велика страна беше нашата страна, какво се случи с нея? Защо така западна? Защо вече няма хора с истински сърца и борбена глава? Защо останахме мишки, разбойници, булкуци? Да човешко е човека да греши, но да опитваше поне своите бели да поправи, нали? Боже, опитвам да съм добър човек, добър християнин. Пази мен и моето семейство от всяко зло. Знам, че перфектни няма на тази земя, но защо успяхме да бъдем добри? Защо човека за човека стана вълк? Много въпроси станаха тук и сега ще спра на мига, но ще завърша с тази велика епопея за момчето обикновеното, което искаше да стане нещо от него, от неговите съграждани, от неговата страна, която беше велика, но сега е жалка картинка. А много ли искам, може би истина, много искам. Господи Боже, че грешен съм. Господи Боже, че гневен съм. Господи Боже, че гневен съм. Господи Боже, че гневен съм. Господи Боже наш, Ти, който си на небесата, и Ти, който си в сърцата, благодаря Ти за днешния ден. Благодаря Ти за покрива, който имам над мен. Благодаря Ти за храната на масата. Благодаря Ти, че пазиш моето семейство, приятели и роднина. Прости нашите грехове, защото опитваме да бъдем по-добри хора и бъди над нас. Давай ни сили и бъди с нас. Не ни оставяй никога, пази ни от всяко зло и от всеки лош човек. Не давай нищо лошо да се случи на всеки един от нас. Дай ни сили да продължим напред. Никога не ни оставяй да бъде Твоята воля и да се свети Твоето име, както на небето, така и на земята.